Срещнах се с акнето за първи път на 21 годишна възраст. Имах много суха кожа, много черни точки и много белези. Бях на 14 или 15 години. Имах червени бъбки по бузите, по брадичката и всъщност правих каквото се сетя, за да опитам да ги прикрия. Разбира се, че прикривах несъвършенствата по кожата ми, защото не съм свикнала да ги виждам. Имах пъпки по абсолютно целия гръб. Беше си ми голям комплекс. Винаги, когато ми се появи някакво несъвършенство, петънце или пъпка, просто го туширам от раз с активния лосьон. Разбрах как да използвам активния лосьон. Разбрах защо кислородните молекули в Oxywash работят. За външно лечение съм използвал много продукти, минал съм през много, но единствения, който се е задържал от началото на лечението дори до ден днешен е акне от активен лосьон. Всеки един от нас има различна кожа, която се нуждае от различна грижа. 30 години Acne Out променя историята на твоята кожа.